Здравейте, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили. Сега се спирам на една тема, която повдига Владимир Георгиев от Варна. Благодаря му за поздравленията и добрите думи. Темата е свързана с изграждането на пистите, техната конфигурация и така наблюдението, което има Владимир Георгиев, че повечето от тях са по-часовниковата стрелка, но все пак има и трасета, в които автомобилите се движат обратно на нейното движение. Има ли някакви правила в ФИА и какво влияние оказва посоката на движение на всяка една писта върху пилотите? Не, няма ограничение за посоката на движение на пилотите на автомобилите на всяка една от пистите в Формула 1. Но просто по-голяма част от трасетата са изградени по една логика, която съществува тъй или иначе в автомобилния спорт с старт и първи завой, който е надясно. Оттам нататък въртенето по часовниковата стрелка е следствие вече на оформянето на цялата конфигурация на трасето. Просто това е една стара традиция, която, пак казвам, не почива на никакви предварително зададени изисквания. Що се отнася до това, че има и доста писти с движение обратно на часовниковата стрелка и въздействието при това движение върху работата на пилотите, да, има значение, защото голяма част от пилотите тренират спрямо конкретната конфигурация на трасето цялата си мускулатура. И особено мускулите на врата се тренират именно в посока, която изисква движението на съответната писта. Примерно натоварване от лявата страна или от дясната страна. И някак така се случва, че мускулите и цялото тяло на пилота са по-подготвени за движение под часовниковата стрелка. И тогава, когато има състезание, при което има движение обратно на часовниковата стрелка, младите пилоти особено изпитват известен дискомфорт, но все пак те се готвят специално за конкретното състезание, използват тези тежести, които са свързани примерно с каската им, за да тренират повече мускулите на врата, така че да не изпитват този дискомфорт, раменете и всички звена от тялото, които получават някакъв тип натоварване, ударите на краката и така нататък и така нататък. Всичко това се тренира, а пък модерният свят на Формула 1 е такъв, че буквално до молекули се изследва тялото и всички са наясно как работи то, какво трябва да се подобри и по какъв начин да се подготви състезателя за конкретната писта. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.